Безразборното рязане на дървета в Айтоския парк е извършено от частна фирма след сключен договор с община Айтос за почистване на речното корито. Вместо да изчистят храстите около водата и изсъхналите клони, секачите са рязали напълно здрави дървета, някои от които са над 50 години и са включени в Червената книга на България. Изрязана е акация, изрязани са чинари, изрязани са ясени и върби. Те са конструкцията на един лесопарк, конструкцията въобще на една зелена зона, която за съжаление в Айтос е нарушена. Според председателя на Общинския съвет в града, изсечената масивна дървесина е над 100 кубика и най-вероятно е приготвена и за износ. Договорът между общината и фирмата изпълнител е подписан в последния ден преди новогодишните празници и без знанието на местния парламент. Договорът е за услуга и не се изисква съгласие на Общинския съвет, а общината ще получи 30% от дървесината, обясни кметът Евгений Врабчев. Ако наистина има повече отсечено, нека ще назначим комисия, ще извикаме държавното общество, ще извикаме всички институции. Ако кажат, че това нещо е малко, трябва да се прави още. Ако кажат, че е много и сме прекалили, да, ще понесат отговорност. Тези, които са белязали дърветата, е това. Парк Славеева река е любимо място на местните и атракцията на Айтос пред гостите на града. Сега обаче прилича повече на сечище, отколкото на зона за разходки. Виждам, много са нарязано и не мога да ти кажа. Ние гледаме, трябва да залесяваме, не да режем. Това, което е трябвало и съхналите дървета, не са ги изсякли, а са почистили, са изсякли тия здравите дървета. Това нищо не прилича, бе. В края на миналата година община Айтос и ръководството на университетски ботанически градини подписаха споразумение паркът да стане ботаническа градина. Проектът предвижда опазване на ценната растителност в него.